Кой не иска да е вечно млад и секси? За това си мечтаят и участниците в днешният епизод на Направено в рая, които летят чак до Тайланд, за да се подложат на пластични операции. Техните истории ще разгледаме и обсъдим днес заедно с моите гости в студиото. Приветствам в студиото пластичния хирург доктор Цветомир Димитров и поп-фолк дивата Бони. Здравейте, добре сте дошли в студиото на Направено в рая. Здравей, Маги. Направо сме си в рая. Да, действително. Застрелвам ви веднага с един въпрос. Вярно ли е, че 50-те са новото 30? И постижимо ли е това без пластична хирургия? Може да се каже, че е новото 30. Но някъде е постижимо. Зависи ако е за тялото, може. Зависи какъв живот си живял, как се храниш, каква професия. Много относително. Възможно. Но все пак пластичната хирургия не може. Аз първо да благодаря за поканата. Да, така е. 50 е новото 30. Съгласен съм. Изцяло. Много е важно, както Бони каза, начина на живот. Какво правиме още от нашата 30-та годишнина? И нали се усмихваме често? Абсолютно. Да, наистина. Усмивката е щастие. Но в тази възраст вече трябва да навлезе малко и помощта на пластичната хирургия, за да сме пак да изглеждаме млади и красиви. Вечно. Сега обаче аз веднага ще посоча няколко популярни дами, като Дженнифър Лопес, Джулия Робъртс, Синди Крауфорд. Това са доказано добре изглеждащи жени, които са на възраст около 50. Дали обаче е така за нормалните дами? Предлагам направо да се хвърлим в първото видео. Добре.